Прави каквото ти се казва. Изчакай си реда. Направи компромис. Не поемай рискове. Пирона, който стърчи, първи го забиват. Това са ужасни съвети. Над 10 000 онлайн и офлайн курсове. Над 500 000 часове обучително съдържание. Над 2 милиарда лева годишно изкарва образователната индустрия в България. Същата игра, същите босове. Казваш си, днес е деня, в който всичко се променя. Сядаш на стола и започваш. Повечето хора искат да започнат да спортуват, не започват. Повечето хора искат да започнат бизнес. Шансът е, че надали ще го започнат. Повечето хора искат уникален екип с уникални хора, 40 часа YouTube видеа, 7 курса и 200 интервюта по-късно. Все още си на същия стол. И индустрията знае точно как да печели от тази наша слабост. Мозъците ни са влюбени в движението, но се парализират от страх от действие. Още един курс, още един репорт, още един рекрут. Ако имах само още миг, още една година, за да намеря точно това, което ми липсва. Търсим смисъл, но го объркваме с подготовка за бъдеще, което така и не идва. Това, което чухме от вас, е следното. 3 години съм преподавал. Преди време, поне собствено някакво Гледа някакъв странно. Не съм впечатлен от дизайн програмата. Очаквах повече заинтересованост от преподавателите. Неструктурирани, с много пълнеж. А това изобщо не ми пасва на разбиране. Искам моите деца да завършат с висше образование. Кой ще им даде пари? 48% от завършилите не се чувстват подготвени за реалния свят. 90% от компаниите имат недостиг на кадри. Много от кадрите казват, че ако изобщо си намерят стаж, е за да носят кафе. Безработица реално няма. Безработица има за тези, които не искат да работят. Как система, която се проваля, изкарва толкова много пари? От теб, от децата ти, от колегите ти? Отговорът е прост. Дизайнът, маркетингът и инженерството. Това са трите божества на нашата реалност. Всеки проектира, маркетира, създава. Всяко съзнателно решение да се промени начина, по който живеем, е проектно решение. Концепциите за държави и форми на управление са изкуствени, както и дрехите ни, храната и домовете. Това, което малко казват обаче, е, че всяко решение може да струва адски много. В единия момент правиш приложение, което работи супер, следващия то пристрастява милиони деца по цял свят. Затова е супер важно да има успешни и отговорни дизайнери, маркетолози и инженери. Защото точно те изграждат нашата реалност. Успехът не идва от бутони и формули, от зубрене, интервюта и CV-та. Идва от опит, от провали, от постоянство. Идва от това да си намериш мястото в този свят и да го направиш свое. Идва от ранни сутрини, нови проекти, нови хора. Идва от удар в стомаха, болки в краката. Много победи и много загуби. Не ти трябва да ти показваме Photoshop, shortkeys и къде си изпуснал запетайка в кода. Не ни трябват кандидати, които идват с безброй сертификати
но им липсва искра за работа, съзнание и причина. Важно е да знаеш защо си тук. Важно е да вървиш пътя си с правилните хора. Книгите, времето, идеите, всичките са пясък. Приемат форма само като ги хванеш в ръцете си. А отговорът